Здравейте, приятели! Малко инцидентно ремонтче ще правим сега в момента. Само да оправим клещите. Вече мога да работим. Да, какво се случва тук? Идвам аз на гости на моят прекрасен кум, с неговия пасат. И тук е така, хубаво човека да му видят климатика, шоне бачка и майстора му щупил тетката. Обаче тази тетка на антифриза ме притеснява много сериозно, защото е за големия кръг на охлаждането, а в момента навънка е около 30 градуса. Понеже няма как да намерим тетка, сега ще пробваме да спасим положението. Защото майстора го е спасил с болчета. Директно. Правим това мъртвич от горния край на радиатора. Малко ни пречи въздуховода. В момента гадаваме дали ще стане всъщност. Единственото, което ме притеснява, да няма някакъв вид съчма или дюзичка, която да контролира потока на антифриза на тая утка, фактически. Ама сега ще разберем. Ще пробваме да я продукаме. Тук излиза от двата края въздуха, че няма проблем, ще спасим положението с... То няма какво да е продукваме, тя се вижда кристално ясно. Не знам дали се фокусира на камерата. Просто трябва да сменим тази тетка. Сега ще ви покажа какво ще сменим. Сме си взели с разбичка на 1/4 и е такива на Фи8 и тефлон. И са ще направим следната схема. Само да видим дали сме оцелили. Идеално. Това е нашето. Okay. Нямаме уплътнител. Ще надвием малко тефлонче на резбата. Идеята е да спасим максимално много положението. Така иначе ще се поръча оригинална част, но към момента, за да може да се кара автомобил в тия жеги, трябва да има хубава циркулация на антифриза през целия мотор и по всички канали и по всички връзки. В такова положение са затапани маткучи, като един влиза директно в мотора. Не е далавера, затова ще го направим по този начин. Тефлон не ви трябва много. Просто по две вратки. Беше българин, а мога по-българи всичко. Ти ако не видят от Volkswagen, ще им стане лошо. Даже понеже нямаме много инструменти, с подръчни средства ще натегаме с клещичките. Между другото са страхотни, за да вадите някакви неща от
труднодостъпни места. Се надяваме да не тече, да не протече. На ръка ги стягаме. Телефона трябва да запече на резбите и да нямаме проблем. И сега ще разберем. Така. Ей, това ли е новата част по българена? Така. Единственото, което ме притеснява, че влиза доста лесничко. И се надявам, но понеже е метал, тук е по-добре. Оп. Така. Остана ни последния мъркуч. И сме готови. И всичко е точно. Не тече, така че е готова за старт. Как вика хората? Преди, след. Модерно. Там се вика ръчкане и ремонт за 10 минути. С подръчни материални средства. Значи, ако ви е харесало, палците горе, споделяте с приятели, ако се наложи, правите и безаварийно. До нови срещи!